че децата в детската градина в Виница изнасят открит урок при майките си. И е много весело, ама много им е весело. Искате ли сега да бъдете герои, зайчета? Да! Айде, направете хубави ушички и бъдете готови, защото зайчетата ще се танцуват много весело и игриво. Така, браво! До тук бяхте чудесно. Дядо Пазач и влезли в зеленчугова градинка. Там имало вкусни морковчета. Хруп, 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 хруп. Ей, че сте ми весели. Хруп, хруп, хруп. Отново. Самотните зайчета са намерили другарче. Бързо да го помилваме по буската. Айде! Ела! Айде! Милвай! Санемилчо, ела тук има едно самотно зайче. Милвай! Браво! Саши, спокойно. Така, завъртете се. Отгоре. Да видя приятелството между зайчетата, отново да се прегърнете. Браво, хайде, лекичко, без да стискаме другото зайче. Чудесно! Хванете се сега на голямо копце, защото следва нещо интересно. Имала си баба Рушка овощна градина, нали така? Да. И какво посадила в тази градина баба Рушка? И на кого ще почерпи с крушките, които ще... Защо? Защото баба Рушка много ги... Да, те ходят на гости на своите баби и когато са там, баба много обича да ги почерпа. Момент, само чакайте да видим. Той не се е превъртил. Защо така? Малко ще изчакаме. Внимавайте. Кой се разплака? Кой се разплака? Митенце, защо, Миличко? Мите, за баба ли ти е мъчно? Иди при баба тогава. Иди, Митко, при баба. Я погледнете сега тук. Погледнете. Какво беше това? Звънче! Ама това е едно голямо звънче. Когато зазвъни звънчето, кого събуждат децата? Кого събуждат звънчето? Децата, после кого? Птичките, да, чудесно, децата и птичките. Айде сега ще си изиграем за звънчето. През това време да видим музиката. Да, тя се е приготвила, но айде да си изиграем за звънчето, после ще бъде забавно. Айде, готови. Митко, спокойно, нека да малко. Така, той ми каза, че е болен, може би се чувства добре. Айде. Готови. Саши, готови си. Айде, след. Внимавай. Тръгваме надясно. Какво е звънченце звъннало? Обратно. Какво е звънченце звъннало? Навътре. Зън, не чувам песен. Зън, надясно.
Спокойно, не се... Какво му стана на този разкопан? Защо не го привърта както трябва? Аз съм наведено поклон. На какво да? На поправка? Да. Поправка, добре. Хайде, важно. Отдолу. Добре. Ще го поправим майстора и ще готовим. Айде. Спокойно. Знам, че вече сте уморени, но малко още. Мъничко остана. Защото знаете, че има изненада. Шапчици. Айде бе. Аман вие техники. Криси да не се развалил. Тя излезе. На кончетата. Само момченцата да дойдат при мен. Само момченцата да дойдат при мен. Само момченцата. Така. Който и момичетата ще бъдат отзад. Те са колесничките. Айде сега, кончетата. Така. Да се намериш, заповядай. Веднага отиди да се намериш момиченци. Чакай, Тони, ела тук. Добре, много сте красиви. Ела. Сам си си нови. Чакайте, тук имаше една голяма шапка. Чакай. Плами, я да те видя. Плами, така, готови
Станимирчо, ела да ви чакай кое конче. Голяма ли? Аз ще ти я направя. Дай. Айде, всички имат ли? Симонка, ела мамина душичка тук. Симонка, ела. Така, Пламенчо, ето бъде конче на Симонка. Така. Станимирчо, ти ела тук, ако дуеш, ще ти бъде конче, защото нямаме момиченца, нали виждаш? Не стигат момиченците. Така, готови. Браво! Всички сте много красиви, много хубави. Чакайте, че имам още нещо. Трябва да сложа, за да се чува хубаво кончето. Момент, реквизита. Сега, Станимир е най-високото конче. Най-високото конче е Станимирчо. Затова на него ще му вържим тук, да се чуват копитцата. Когато кончето тича, вашите остенца не могат хубаво да правят всичко това, нали знаете? Те могат обаче с слабички глъщенцата им. Не могат хубаво да правят копитцата. Така. А той като тича, така, готови ли сме? Пущам музиката, обърнете се надясно. Айде, милички. Внимавайте. Готови? Кончетата тръгват, когато чуят думичката ди. Чудик се, да я говори за нататък. Тичи, Доми, тичи. Виж тази козел. Сега ще го правя. Добре. Тичи. Да. Това така е Симонка. По-голямо кръче направете. Да не се блъскаш така. Я да видя сега главичките. Хубави главички. Браво. Айде обратно. Браво. Айде обратно. Назад. Така. Тръгвай обратно. Тони не бързе. Не изпревази другите кончики. Айде, Доби. Отмело, Пламенче, хайде. Пламенче, истинско конче. Хайде. Събре себе си. Така. Видното да ви Браво. Сега силно. Да. Удари! Браво. Пак продължаваш. Това не внимавай. Завърти се. Така. Айде, тръгвайте пак надясно. Високи хубави колеса. Спираме и се обръщаме навътре. Внимавай. Къде са загубите конченце малко? Замила. Симонка, хвани го. Така, добре се свърнаме. Сега, кавичка. Спокойно. Хайде, кавичка, да го кончим. Браво! Истинско конче. Отвори виждаш. Да. Браво. Браво. И последно, навътре. Айде. Чудесни сте. Браво. Поставете шапките на масата. Поставете шапките. Това е, господа и госпожи, за 3 месеца, които работихме, това сме научили. Мисля, че децата с много настроение и с много ентусиазъм участваха в всичко това заедно. За това аз съм им подготвила и почерпка, с която да им благодаря, че през тези месеци бяха много добрички, много послушни и успяхме да научим всичките тези деца, макар че елементарни. Какво ми личко? Ами малко сте, защото има и болнички. Сега, вземате по една хапчица и веднага я лапате, защото ще изсапате костюмите. Лампате я и агна. И се изтеглете при майките си,
Да може после да се влечете. Ето при госпожата салфетка. Елате да ви дам Салфетка има при госпожата да се вземете. Заповядай, моите. Така, така. И докато я да се извършиш. Така, милички, заповядайте. Заповядайте. Добри, ела да се вземеш. Така, моите.